أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Всеки Ахмади знае, че денят на 20 февруари в джамата за прексъзнание на муслим Мауд разилат таля съпоминаваме и за тази тема в джамати ще има събрания. 20 февруари ще дойде след 3 дни, но аз мислих, че в днешния проповед за тази тема да говоря. Това прексъзнание при Масих Мауд алейхи салам беше, че един син ще се роди, който ще има много атрибути и помощта на Бога ще бъде с него. Обещания Масих алейхи салам за тази тема така каза. Това прексъзнание каза. Първо прексъзнание от откровение на Бога беше Бог, който е благословил, който им всемогъщ и неговото място много велико. Той с откровението си каза на мен: аз ще ти дам един знак за милосърдие. Това, което ти искал от мен, аз слушах твоята молитва и приех с благословите си твоите молитви и твоето пътуване, което беше казал Шарпур, правих мубарик за теб. И ще дам един знак, който ще има благословите на Бога и ще имаш ключа за успеха. О, успешен човек, салам, мир за теб. Онези, които искат смъртта, да имат спасение. Онези, които са в гробовете, да излязат навън. И исляма и думата на Бога и Коран да дойде пред хората и истина да дойде с всичките си атрибути и лъжа да изчезне с своите нежеливи неща. Аз съм всемогъщ, правя какво искам. Те да имат доверие, че аз съм с теб. И онези, които не вярват в Бога и Бог и на неговата религия, и неговата книга, и неговия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, и гледат с око на лъжа и отказват от тях. И Бог да показва пътя на лъжливите хора. Това едно момче ще ти дам, което бъде чист. Това дете ще бъде от теб и твоето потомство ще бъде красиво и чисто момче ще дойде като гост на теб. Името му ще бъде Мануел и Бешир. Той има чиста душа и той е чист от греховете. Той е светлина на Бога. Мубарак е онзи, който идва от небето. С него е благословите на Бога, който ще дойде с него идване. И той Бог ще му даде имуществото. Той ще даде в света и с душата си и с берката си. И той ще даде лек на много болести. И
той е думата на Бога и Бог, който е милостив, Бог го изпрати с думите си. Той ще бъде много умен и разумен и много меко сърце ще има и ще има знания вътрешни и външни. Той ще прави 3 на 4. Душамба, понеделник, за 3 на 4, който ще прави, не разбирам какво означава. Душамба, благословили Душамба, понеделник. Моят дете, много хубаво дете, който ще покаже атрибута на Бога от началото на. Така е, че Бог дойде от небето и той ще покаже силата на Бога. Светлина идва, светлина, с което е чиста душа от Бога. Бог ще сложи своята душа в себе си, в него. Той ще расте бързо и ще свободи на пленниците и ще бъде известен до край кътчета на света. Народите ще имат благословие от него. След това той ще се върне при своя Бог. Макана Мрмакзия. Това е думата на Бога, който ще се изпълни. В това време, за което обещания Масия каза, се роди един дете. Името му Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмед беше, на когото Бог и прави втория халиф. И след дълго време втория халиф, имайки новина от Бога, зови така, че за онзи син, че той ще стане муслим Мауд и обещания Масия алейхи салам е дал вест, аз съм това син. Този син от Бога имаше един знак, че той ще бъде много умен и разумен и другите атрибути и Бог му ще даде знанията на светските знания и духовни знания. И хората, членовете на джамата и другите хора също казваха, че да, той беше такъв. И за различните неговите многостранни работи, които той вършил, ще разказвам няколко. Преди да слушате тези неща, преди да знаете неговото детство, като здраве, беше много слабо. Той беше много болен. Той имаше болестта за очите и в едно време той почти беше сляп. И неговото светско знание, учение не беше нищо. Той каза, той завърши 8-я клас, или 5-я клас, но Бог обещал за него, че Бог му ще даде знанията за светските знания и за религиозните знания. Затова толкова много хубави речи той е произнесъл и проповеди. Бог така прави от него, че такива теми той е написал, че те са един пример. И другите също съгласяват с това. Днес няколко неща ще ви представя. Преди да разказвам тези неща, неговите книги и речи, статии и книги, и ще разказвам за другите неговите работи, книги, проповеди и в събрания, които публикуваха, или статии и сега, които са приготвени и ще бъдат публикувани. В книгата Тома на Анварулим се събраха. Те са 38 томи ще бъдат. И те са 1424 и страници, които са и 20340 страници ще бъдат. Тафсир Кабир и другите тълкувания на Корана 8735 страници и проповеди са
1800 и 8000 страници повече са и 51 хиляди са 42 проповеди за Байрами страници 405 150 са проповеди за Ника и 684 страници са и от Бате Махмуд са 2031 страници. Ако се спираме всичките страници, те са 75 000 страници. Рисат Сел Ал-Хакам и Ал-Фазл 1913 година до 1970 година те гледаха и повече има Анварул Лим и другите книги не е публикувано тези статии и те са 55 статии, 27 речи и 143 въпроси отговори събрания и 245 малфузат и 131 неговите писма се събраха и то е много голямо нещо, което от него има. Първо неговите за Корана, който той е служил за тълкуване и другите какво разказва за това. Техне мнение ще ви разказвам. Тафсир Кабир на Муслим Ауд разетарано. Той е тълкувал 59 глави, които са 10 томи и повече от 5000 страници има, 5700 страници. И другите тълкувания има, които в 1000 страници има, които не са публикувани до сега. Тълкувания на Корана. И голяма работа за Тафсир Сагир, който той прави превод на урду език на Корана. А Муслим Ауд разетарано в края на живота си той е желаел това в неговия живот, чрез него целия Коран да има един урду превод и с кратко тълкуване да публикуват. Пътуването на Европа 1955 година Хазур беше болен, но Бог на духовна душа с помага на от духовността на своя халиф, че той отиде в 1955 година в Мери на планините отиде и започва и превода и 1956 година 25 август до средобед той свърши тази работа в Калър Кахар. Там той работи и след това гледаха това и втори път и трети път разгледаха, proofreading правиха и другите работи. И Тафсир Сагир 15 ноември 1957 година публикуваха. А Муслим Ауд разилата на Тафсир Сагир каза, че аз моето мнение до сега всичките преводи, които има на Корана в някои термин, като не гледаха езика на урду и на езика на араби, толкова както ние гледахме. В кратки тълкувания ние гледаме тези неща. И той е така преведел на Корана с най-добрия начин на езика, че Бог така дал възможността на него, че той вършил тази велика работа. Каза, че Бог на стария човек и слабия човек прави тази работа, който много силни хора не можаха да вършат. От 13 века много велики хора минаха, но Бог, който на мен ми е дал възможността да върша тази работа, и никой други имаше възможността да върши тази работа. Тази работа е от Бога. И който той иска да върши тази работа с благословението на Бога. Целият превод на Корана е завършен от Алхамдулилlah до Ваннас. И с Тафсир Сагир, кратко тълкуване. И ако сравняваме с Тафсир Кабир, много теми на кратко идваха в това,
че те не са в Тафсир Кабир, голямо тълкуване на Корана. И на английски език Тафсирул Коран тълкуване, който 5 волюм коментари казваме. В началото на това тафсир Муслим Мауд разилата е написал една статия и за другите Божите книги и да има нужда за Корана и за пророк саллалаху алейхи ва саллям за неговия чистия живот и събиране на Корана и ученето на Корана и с много добър начин той е разказал. А Муслим Мауд разилата край на тази статия за благодарение той пише и най-накрая на тази статия Молви Шер Али Сахиб и разказвам да служане на Молви Шер Али Сахиб, въпреки той беше болен. Той е преведел на Корана на английски език и така и Мала Гулам Фарид Сахиб, Хан Бахадур Чодри, Бахадур Абдул Хашим Хан Сахиб мархум и Мирза Башир Ахмед също съм благодарен на тях. Те в превода и в кратко тълкуване на Корана от моите различните книги на кратко тук написаха. И това така пише също. Аз искам да ви разказвам, че първия халиф, неговия слуга, бях ученик. Много теми те дойдоха в моите тълкуване, които аз учих от него. Затова и от тълкуване на обещания Месия и първия халиф и моя тафсир ще дойде. И Бог на обещания Месия помагайки от душата си, той му дал такива знания, които бяха важни за тази епоха. Затова се надявам, че този тълкуване на Корана ще даде лек на много болни хора. Много слепи хора ще имат светлина и глухи ще говорят и слушат и невлидни ще вървят. И ангелите на Бога ще дадат бъркат на този тълкуване на Корана и ще изпълни този цел, за който ние публикуваме. Аллахума амин. До сега хората, които четат, християни също, те много хвалят. Алама Ниаз Фатехпури Сахиб, който и литературен беше и много известен беше човек и публикуваше вестник и когато чел този тафсир, той не Ахмади, той написал писмо на Муслим Мауд, че Тафсир Кабир джил 3 том чета и много дълбоко гледам. Няма съмнение, че това е един нов начин, който вие разказахте за Корана. И този тафсир, като е първия тафсир, тълкуване, че с много добър начин вие показахте темите на Корана. Вие имате дълбоко знание и широко знание и както вие тълкувате Корана е много добър. И всяка дума показва тези неща. И защо не четох преди това нещо? Той беше много учен човек, който така пише. След това каза, че вечера тълкуване на сура Худ за Хазрат Лут и четейки вашето тълкуване, написах това писмо на вас. Хаулай Банати и които вие разказахте ново нещо, другите тълкуващите на Корана, то е много хубаво. И в друго писмето пише, през нощта наистина чета. То е първо тълкуване, който дава спокойствие на ума на човека. Чрез този тълкуване на Корана, както вие служихте на Исляма, то е толкова велико, че враговете ще хвалят това. Залика фазлулlah юти ман яша, то е благословието на Бога, той дава на когото той иска. Саййид Мухаммад Хасан Сам Хайдарабади, той беше Ахмади, че в Баре Сагир в Индия и Пакистан, Nawab Bahadur Yar Jang, и той беше приятел на Сер Сахиб. Бахадур Яр Джанг Сахиб не беше Ахмади и с него имаше отношение. Nawab Bahadur Yar Jang в своите събрания той много хвалеше на Тафсир Кабир
И казваше, той много велико тълкуване на Корана и казваше, и тези знания, които написани са, той много има благослови. Джанаб Ахтар Нивими, МА Садър Шоба Урду, Патна университет, разказва своя, тя се след другият няколко томи на Тафсир Кабир. Професор Абдул Манан Бедал, Сабик Садър отдел Персийски Патна коледж, Патна и Хол коледж и принципал. Той толкова действа тези тълкувания на него, че той дал тези тълкувания на Корана на другите учените хора. Един ден извикайки на всички, той каза, какво вие казвате? Един шейх каза, че в персийски тафсир няма такова нещо. Професор Мунасар се, в арабските тълкувания какво мислите? Другите мълчиха. След малко един човек каза, в Патния, в всичките арабски тафсири нямаме. В Мисър и Сирия, четейки тогава ще казваме нещо. Професор Сахиб и разказва старите тълкувания на Корана на арабски език, че другите тълкувания не са равни с тафсира на Муслим Мауд. И извик, четете тези тафсири от Сирия и арби и арабски, фарс, персийски учени хора, които бяха там, мълчиха. И едитор на Лахноу, Сидке Джадид, Морана Абдул Маджид Дарябади, когато Муслим Мауд починал, каза, от Карачи публикувах новина, че Джамат Ахмадия Кадияни, имам Мирза Бишируддин Махмуд Ахмед на 8 ноември в Рава е починал. Каза, че неговите вярвания каквито бяха за знанието на Корана и на Коран публикувано в съвета и проповядване на исляма в съвета. Тези опити, както той е вършил в целия си живот, и нека Бог да му благослови и благодати, нека да го прощава. И това тълкуване на Корана, и както той е тълкува на Корана, много велико мястото има в света. Един ахрари лидер беше известен, Молви Мадър Сахи Мазар, своята книга, в Хофнак Сазиш, своята книга пише, че Мози Зафар Али Хан каза, че ахрари са много строго врагове на ахмадите, че много ахрари вършат само да събират парите и за кадрият. И те ядат парите на бедните мусулмани. Нека някой пита на арарите, че вие какво поправихте на мусулманите? Вие как служихте на исляма? Дали вие проповядвахте на исляма? Арарио, то самия арари, слушайте внимателно. Вие и вашите другите хора до края на света няма да бъдете срещу Мирза Махмуд. Пари Мирза Махмуд има знанието за Корана. Вие нищо нямате. Има ли някой от вас, който да чете Корана? Вие в съня не четохте Корана, вие не знаете нищо. Вие какво ще разказвате на хора? Срещу Мирза Мухафир, вашите ангели не могат да имат враги да влизат. Мирза Махмуд има такъв джамат, който жертват всичко, където той иска. Вие какво искате? Само посуване и лоши думи и много прокалияти на вашето. Мирза Махмуд има мисионери, учени хора има знанията. Във всеки държава той има знанието на исляма. Аз ще казвам истината. Наистина ще казвам, че ако вие сте враг на мусулман, първо учете Корана, приготвяйте мисионери и имате мадраса на арабски език. Първо приготвяйте мисионерите, срещу тях в другите държави да проповядвате, че да послушате на мирзаите, дали това е проповядване на исляма, и така ще опътнявате исляма. Ахбар, Имруз, Лахор,
на 30 май 1960 година, тълкувайки на Тафсир Сагир, статия пише: Коран е извор на знанието на целия свят и тази книга от началото и дава справедливостта на всичките знания и ще докарва на хората към правия път. Дано ходите на днешните да разбират това. Коран е свършена книга. Всичките неща от живота са написани в Корана и то е напътстване нас към правия път. Но за това трябва да знаем тълкуванието на Корана. Докато тези написани теми и знания няма да знаем, до тогава как ще бъдем напътствани? Трябва да разбираме Корана. Тогава ще знаем, че какво пише там. За тази нужда тълкуване на Корана започва тази работа. И от началото до сега и до края на света това ще продължава. Онези хора, които те вършиха тази работа, наистина те да бъдат благодарени. Те трябва да бъдат благодарени. В своето време хората тълкуваха на Корана и опитваха. Ние трябва да хвалим. Така Тафсир Коран беше написано. И много тази традиция дойде, че хората тълкуват Корана. Алхамдулилlah, тази работа продължава и ще продължи. След това пише за Тафсир Сагир. Сега Тафсир Сагир гледам. Този Тафсир Ахмадия Джамаат, имама Намди Джамаат, Алхадж Мирза Биширдин Махмуд Ахмед е от неговата работа. С превода на много неща той е тълкувал. И накратко тълкувал на Корана. На преводен много хубав и ясен език той използва. И автор за Кендил той пише 1966 година, 19 юни 1966 година, Анджуман Humayat Islam Lahore Taj Limited и това, което те публикуваха с много добър начин Корана, трябва да хвалим. Тафсир Хавир тълкувайки и това има ново нещо. Тафсир Хавир превод и тълкуване от имам Джамаат Мирза Башируддин Махмуд Ахмед и превод и хората има това, че всеки човек да има полза от това превод и тълкуване. Това също е, че тези предишните тълкувания те също разгледаха. Той каза, че така красивия Коран публикувайки, това е много хубаво служение на ислама. Сега ходите казва, че промениха, затова Тафсир Сагир да не публикуват. Те никой няма да има в своя дом. И своите хора, които имаха, старите хора са правили хора, че няма друго нещо. Човек може да хвали, нека Бог да даде възможността на сегашните ходжи да има справедливостта. И английски тълкуване на Корана и в Европа и в Америка много хора хвалиха. Те също написаха ревю. Е.Джей Арбери, един известен сколар, той каза, че Коран Карим новия превод и тълкуване е много велика работа е. Това е първият том, който той имаше, каза, че до 15 години Джамаат Ахмадия Кадиен ходжите вършиха тази работа, тази велика работа. И Мирза Башируддин Махмуд Ахмед и тази работа вършиха под него. Много велика работа беше, че такава Коран да публикуват, с която има и на английски най-хубавия превод и с превода на всеки стих да тълкуват английски език. И след това каза, в началото има една статия, който самия Хазрат Мирза Башируддин Махмуд Ахмед написал. И след това той писал за дебача, какво има там. След това каза, че ако ние за тази работа
И казваме, че тази е една велика работа в исляма, това е истината. И казваме, че тази велика работа в исляма, това е истината. Приготвяне на всяка стъпка и хубави книги, тълкувания и историята писаха. И който чете тези книги, той действа на тях. Този превод и тълкуване на Корана не само. И гледаха всичките тълкувания, които бяха на арабски език. И също и така и историци на Европа, които написаха за Корана, също дадоха отговори на тези неща. Ако само превод гледаме, истина е това, че превода е чист от английските грешки, че не мусулманските хора, които обвиняват на исляма, отговори има в това тълкувание. Не мусулмани, които четат, те се знаят, че тези неща са написани от чисто сърце и трябва да ги четем с внимателно, че хората, които са имат страх от богобоязливи в исляма, когато обвиняват на другите, защо те обвиняват на другите религии? Доктор Чарлз С. Бриден, Садър Шобат, Тарих от Нортвирджиния университет, Мейнстън, Америка, пише, че тази книга много хубава и тайп и да може да четем с много добър начин. Английски език, литературата много хубава работа и целият съвет ще бъде благодарен на Джамат Ахмадия за тази работа. Много известен християнски вестник Ал-Наср пише, Джамат Ахмадия в Америка и Европа проповядва исляма и тази работа с мисионерите вършат и различните книги и реклами публикувайки, те разказват велико място на ислама и велико място на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Ние много се радваме, гледайки превода на английски език на Корана. Този превод е за Мирза Баширудин Махмуд Ахмад. Тази работа върши. Този превод е много хубав превод. Този превод е велик проповед превод. И на една страна са стиховете на Корана, друга страна има превод. И също и тълкуват тези стихове, четейки тези тълкувания и чете отговор на тези обвинения, които са срещу исляма. Трябва да разказвам, че имам Джамат Ахмадия, Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Сахиб, с този превод на пророка саллаллаху алейхи ва саллям също пише живота му. И този живота и тълкувания на Корана са много велики. Тафсир Кабир, Тафсир Сагир, 5 волюм коментари на английски език. Те разказват другите хора и за неговите речи ще разказвам. А Муслим Мауд разятарно неговото имущество за знанието чрез речи, които той е дал, представи пред нас. Другите също хвалиха това и как гледаха за това. И ще ви разказвам няколко неща. Неговата реч незамено, че нова система, който представи пред другите, тълкувайки това. Много известен учител Аббас Махмуд Алика от Египта и четейки на английски език този лекчер в Рисала пише, четейки тази лекция, то е явно, че онзи, който е произнесъл тази лекция, Мирза Баширудин Махмуд Ахмад, се обръща внимание на целия съвет да помагаме на бедните, че тези пари, които хора събрат, да ги даваме, раздаваме тези пари в другите народи. Наистина, Мирза Баширудин Махмуд Ахмад, новите системи, те искат да опитват да премахнат проблемите от света, нацизъм, комунизъм и другите системи. И той знае всичките тези системи
Не само така пише, че всичките системи, които има, той знаеше за тях и дълбоко знаеше. След това той пише, но с това вие също вярвате, което е истинското вярвание, че политиците и лидерите на партиите и държави, властите не могат да решават тези проблеми, за тези проблеми да изчезват, да има сила от духовността. Тези проблеми, които са всички различни, истинският лек, всичките хора се събирайки могат да правят. И най-голямото хора, че да има кураж да вършат добрите, че вярата, да не изоставим вярата. И след това в Индия, големите религии, особено другите религии в света, той гледа на тези религии дълбоко, да извади този лек, да премахне тези проблеми от света, на които света гледа не с доброто око. Това представи той. Една нова система да излиза, който по-хубава система да е от тази система, която сега имаме. И защото той има задължение да премахне тези проблеми. След това той пише много неща и всичките религии. Първо, че религиите представят, ако те имат нещо, но те нямат. След това пише, че пишейки тези неща, от всичките религии само ислям е такава религия, който в себе си има решение за тези проблеми. Има сила. И всичките народи и човечеството, те преди могат да починяват това и сега могат да починяват тази система. И след това Махмуд Ликат Сахиб на Низами Но на своя език пише накратко и каза, че този човек, който признае този лекс, а не само той тези вярвания на религията, накратко той разказва. Той пише, той много хвали на тази тема, която не четох. Особено дълбоко той гледа тези теми и пише с много внимателно вярвание. Е това нещо, чрез това да има напътствие. И така и той гледа тези вярвания и всичките политици и социални системи, че всички тези неща от духовността и като работата, те нямат успех. И след това той напише за Низами Но, който е за политиците и социалистите системи. Ако онези хора, които знаят английски език, те да четат в Индия и в Азия да разпространяват, това ще действа на хората тази лекция. И след това и има една статия и разногласи в исляма, който в Исламия коледж Лахор той произнесе. Това беше толкова хубава статия и лекция. Знаейки историята на исляма, тази лекция беше, че историците, големите историци, те мислиха, че те са като деца пред него. И накратко това е статия, че това е явно. Накратко ще ви разказвам. Това е явно, че Усман и другите последователи, те бяха чисти всичките обвинения и разногласия. И техният пример беше много велик. И те бяха богобоязливи хора и Усман и другите последователите бяха не против на хилафа на Усман. Те помогнаха на него. Аз Али разетарано и хората, които обвиняват, Али Зубайр, това, които са те невидимото вършиха нещо против хилафа, това не е правилно. И другите ансари също бяха с Усман. И големите глави на ансарите премахнаха този бунт, който беше срещу хилафът. И другите така казват за тази статия,
Sayyid Abdul Qadir Sahib, MA, Professor Islamia College Lahore piše, че много велик баща и велик син Мирза Башируддин Махмуд Ахмад Сахиб, този реч беше много велик. Аз зная историята на исляма и това мога да казвам всичките мусулмани и немусулмани. Много малко историци са, които за разногласие на времето на Усман да знаят истината. Истинските начини да разбират. За Мирза Сахиб не само знае защо бяха тези войни и с много ясни думи и постоянно разказвайки тези неща, че хилафът, който беше претърпеше и тази тема, статия, преди не хората гледаха такава статия и по време на Усман, истинското историци, хората ще четат, тази тема ще бъде много велика за тях, които искат да четат тази епоха. Има много другите също хора, няма време да разказвам всички неща. Муслим Мауд неговия един реч за ислам за иктисади система, който беше в Ахмадийското хостел Лахор. 2,5 час продължи Ахмадите и другите. Много хора, хиляди хора, мусулмани, немусулмани, дойдоха. И немусулмани също бяха. И учени хора, и професорите на Панджаб университет, и студенти бяха, когато принесе този реч. Много хора също написаха накратко и икономичната система на исляма, муслимът пише. Икономична система е свобода за всеки човек. И заради да има и властта трябва да също има сила и те двама да работят заедно, да помагат един друг. Ислям, който е икономична система представи пред света и властта има една част и една част има хората имат свобода. И двама събирайки, това е системата за икономичната исляма. И да хората да имат пари за себе и за този живот и те да напредват един на друг, а не само за този живот и за следвия живот, вършейки добрини, те да продължават да вършат добрини. И властта за това е, че богатите да нямат възможността, че те да унищожават на бедните, докато въпрос има да пазят на бедните също, държава да помага. И за другия свят има да събират хората и човек е свободен. И човек е свободен да харчи както той иска. Ислям пази това право на човека и в ислямския икономична система и има свобода за човека и също има сила за властта и отвори винаги вратата за развитието за винаги. Държава има една част за слабостите на хората, че да няма жестока и несправедливост с другите хора и да няма развитие за човечеството. Хазур в другата част на своя реч за комунизъм и за религия и политика, за и от Библия едно приказание представяйки и обещание Масия алейхи салам и своите приказания също каза муслим за тази лекция. И хората, които бяха много учени, те имаха много знания и то беше много успешен реч. Този реч така слушаха хората, че до дълго време така мълчиха така, че пътици сядат на техните глави. 2,5 час беше. Един професор започна да плаче. И някои хора, които хвалиха на комунизма, те хвалиха, че
ние казвам, че ислям е истинския социализъм. И University Economics Department МЕ няколко студенти те казаха за този реч на Хазура, че английския превод да изпратите на професорите на английския в това време на англичаните. Много професори бяха от Англия, че тези схеми, които са за доброта за Индия, това ислямска икономическа система, която Хазур представи, ще бъде от мусулманите. Този реч, който беше глава, мистер Рамчанд Мачанда беше, адвокат Хай Корт Лахор беше. Той каза, след тази много хубав реч, този реч, че след този хубав реч, Джана Лала Рамчанд Сахиб и произнесе краткия реч, който беше президент за това събрание, че аз съм късметлив да слушах такава много скъпоценен реч, че Ахмадият има развитие и много развитие има Ахмадият. Този реч, който вие слушахте сега, в това много скъпоценни неща и нови неща имам Джамат Ахмадия представи. Аз от този реч има много полза. Аз мисля, че вие хора ще имате полза от тези скъпоценни неща. Аз много се радвам в това събрание само мусулмани и не мусулмани също участваха. Това каза, преди аз мислех, това беше моята грешка, че ислам в своите закони само гледа на мусулманите. На не мусулманите той не дава право, но днес Хазрат имам Джамат Ахмадия от неговия реч знаех, че ислам за цялото човечество представи законите и равността. Много се радвам слушайки това, че казва на немусулманите, че защо не уявате на такъв ислам. И както вие на 2,5 час със спокойствие слушате някой европейски човек да гледа това, т.е. да се чудва, че Индия толкова развитие има. След това човек пише, слушайки речта, много хора хвалиха. Един човек, много хора казаха в вярвания, ние сме различни от имам Башир Махмуд Хусейн. Аз не вярвам като него, но не може да казваме. Въпреки че има разногласия в вярвания, но казваме, това е истина, че вие сте един велик учен човек в исляма в Индия, че за система за икономичната система в Индия и в Европа никой не е дал за отговори на тази философия на европейския система от Корана, така както той е дал. И другите също казват, че това е истина, която той представи. Моли Шер Али Сахиб каза, че той след речта, те не Ахмади Мулади каза, че ако сега пак помагате на комуниста, прокълнете сте. Един професор Сахиб, който преди професор, той плачеше слушайки края на този реч. Не Ахмади професори и студенти казаха, че няма време повече, че Хазур не разказа на всичките теми на своя реч. Затова трябва да има една друга реч, където другите части също разказвате. Те хора от извора на това знание да имат пият, който Бог е дал на Хазур. Че Бог е дал знание на духовността и на света на него. Сайед Абдул Каюм Сахиб, вайс принципал Ислами колеж Лахор каза, Садър Шоба история, той беше Исламия колеж Islamic College Islamma is the Istrakiyat Fesnika Sunrise Lahore. Един нот беше,
една част от това е, да пише, че икономичната система на исляма и на комунизма, Мирза Бишируддин Махмуд Ахмед Сахиб, имам Джамат-е Ахмадия, слушайки негови реч, аз слушах този велика лекция. Тази лекция също в другите лекции, които аз слушах, и много знание има и много беше пълен с информация. Мирза Сахиб има атрибути от Бога и на всяка част на тази тема той говореше. Той няма дигри, той не прави ресърч, но Бог учи на него. Затова неговото мнение са такива, че ние да уважаваме неговото мнение и да се обръщаме внимание към тях. Има превод за различните езици. Четейки преса от извън Индия, в Испания, Supreme Tribunal President S.Y.D. Jose Carsten, четейки тази статия, Маули Кармалай Сабзафер на него, че много съм благодарен на вашия една книга има с вашето писмо и това действа на моето сърце и много знание имам от тази книга. Аз казвам в Испания, вие ще имате много успех в Испания. Тази книга е много хубава за система и Ахбар Сринагар, Рошни Сринагар, 1965 година, All India Kashmir Committee председател Мирза Башир Ахмед Сахиб почина. Един велик учен човек беше и никой не е равен с него, който да произнесе реч като него. Система икономичната система на ислама и новата система на исляма. И този речи, които произнесел, те са в книги и са много известни в света. И може да казваме, че той беше велик човек, че International Court of Justice съдия Justice Сазафулла Хан също беше от неговите последователи и той има тези атрибути представя, които са в един човек. И Захари Батнинум, че той има светски и религиозни знания. И другите казват, че той е извор за всичките знания. Той в мненията пише много хубаво нещо. Неговата живот той предсказва, мислейки. И той е много велик имам е в полето на работата. Мирза Бишар Ахмед. Всеки кашмири хвали него. Защото Тарик, свобода на Кашмира, то има голяма част 1931 година, когато започва Тарик Кашмир. Той беше първият председател на All India Kashmir Committee. Това беше неговата работа, че този Тарик има сила и в целия свет той стана известен. И Вембле конференс много известен в историята на джамата. Произнасяха неговия реч, четоха там. Другите какво казаха? Свършайки председател, давайки ремаркс каза, аз не мога да казвам много. И колко велико беше тази тема. Тази тема, когато слушам, той е англичанин. И от себе си и хората, които събират тук, че тази тема беше много хубава тема. И много съм благодарен на втория халиф. Лицата на хората показват, че са съгласни с мен. Че наистина те също казват, са съгласни, че аз да съм благодарен от тях на имам Джамат Ахмадия и представят тази благодарение на всичките хора. И след това каза и хваля на вас и че вашата тема беше много хубава тема, която днес четохме, слушахме. Един господин, че репорт пише, човек каза на Хазур, в Индия 30 години работех и зная мусулманите и техните книги. Като мисионер отидох в Индия, но с добър начин и дълбоко
вие в тази тема представихте. Преди това никъде не слушах такава тема. Слушайки тази тема за мнението, за знанието и като неща, които представихте, те действаха на мен. Има такива мнения, много има за неговите речи и за книги. И много неща, както в началото казах, че те са няколко примери. Вестник Фатхул Араб, Дамишк, ви представя едно нещо. 1924 година, когато халифа Мусани отиде в Европа, по пътя той прекара няколко дни в арабски държави и преса на Арабия, Ахбар, Фатхул Араб, вестник, Дамишк, 10 август 1924 години, 4 години пише. Този халиф е 40 годишен. Той има много гъста брата и много светлина има на неговото лице. Двете очи са пълни с знания, светлина, показва, че той е много учен човек. И на лицето си, като той има бяла чалма, но гледаме, вие сте, знаете, вие сте пред един човек, преди, че вие да разбирате, вие на него, той разбира вие какви сте. Той гледа за своите очи. И на неговите устни има винаги усмихва. За муслим Мауд той каза, на устните му усмихват винаги. И някога той показва някакво скрито. И ако след това той казва на хора, ако вие сте гледате на него така, че тези мнения, които има в това усмихва, вие се очудвате, като сила има в това. И така има много такива неща, мнения, които малко или повече и бяха до него. За малко време или дълго имаха време да сядат до него. Много неща имам, които ние се събрахме, но няма време толкова. Аз представих, накратко ви представих не всичките неща. Четох за предсказанието на обещания Месия алейхи салам каза тези атрибути. Е Бог каза тези неща на него. Тези неща за Мирза Башируддин Махмуд Ахмад са избъднати. Бог като дал знание на него и големите учени хора не могат да стават срещу него. Неговата литература, която той е дал, е едно имущество в джамата. Неговите речи, статии, книги са публикувани, няколко ще бъдат публикувани, ние трябва да ги четем. И сега и много бързо има превод. Това на английски език много вършиха работа и сега вършат. Няколко книги са малки са публикувани. Нека Бог на нас да даде милостта да имаме полза от това знание, духовното и светско знание, което той ни е дал. Амин. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.